Много ми е приятно да представя тук при мен следващите ми гости, журналистите Асен Агов и Виктор Иванов от 24 часа. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здрасти. Започнахме да си говорим още преди да влезем в ефир за този сблъсък, който наблюдаваме вече повече от два дни. Конкретно и персонално между премиера Денков и Делян Пеевски. Днес имаме нова порция така словесни нападки. Давам цитат. Пеевски говори в кулоарите на парламента. Денков е пълен провал, а батковците му Петков и Василев го пазят. От друга страна, Продължаваме промяната изпратиха една позиция до медиите, която ще зачита сега, за да внеса още яснота и за нашите зрители, не само за вас. Политическа партия Продължаваме промяната осъжда остро безпочвените критики на господин Пеевски към премиера Николай Денков, както и неговата грешна самооценка за ролята му в държавата, не агресивният пиар и имитацията на сила, а поемане на отговорност за управлението извади държавата от порочния цикъл от неуспешни избори, даде ясна програма и посока за работа, обърка и затрудни създадените с години схеми на зависимости. Кой ще наделее в този словесен спаринг, ако мога така метафорично да се изразя? Академик Денков. Това е моят отговор. Защото първо, това показно или как да го нарека, постановката на цялата тази препирня, била тя между ГЕРБ и промяната, и ДПС и промяната, не променя абсолютно нищо в управлението на страната. Това са излишни дразнения, които дори, струва ми се, не интересуват широката публика в България. Това са наистина постановки. Ще спечели Бойко Борисов. Той единствено не участва в тази разправа. Седи, гледа, чака си неговото, моли момчетата да се разберат. Мил и добър. Каква е стратегията? Тук говорихме си за целта и за това поведение, което наблюдаваме изключително ясно, публично, под светлината на прожекторите на Пеевски през последните месеци. Освен, че стана председател на парламентарната група, видяхме оставката на Мустафа Карадая, видяхме вече и номинацията на Пеевски за лидер на ДПС. Какво се случва? Готвиме се за избори. Каква е заявката тук? ДПС е втора политическа сила. Какво е значението на ДПС в властта в момента за мнозинството? Да влезем по-надълбоко. За мнозинството реално никакво значение. Трябва им само за прословутите промени в Конституцията, въпреки че промени в Конституцията, които са писани от незнайно кого, все пак единствения що-годе конституционалист в цялата коалиция ППДБ е правосъдния министър. Други няма. Комбинирано с това, че тя ще се приема с помощта на Бойко Борисов, помниме неговия проект за нова конституция и най-вече с изтъкнатия представител на Югозападната правна школа, Пеевски, в смисъл. Е доста безмислено занимание, но те се запънали да го осъществят. И след като бъдат приети тези промени в Конституцията, приключваме. Гасиме лампите. Борисов намекна нещо подобно, че до 15 декември правителство ще има заради бюджета и заради конституционните промени. Оттам нататък следват тежки разговори. Пеевски пък да го спомена още веднъж, каза, че тепърва хубавото предстои. Иронично, разбира се. Господин Агов. Хубаво за едни, лошо за други. Така е. В свободните страни така се случва. Но искам да кажа, че по повод на това, не знаем от кого е писана Конституцията, Конституцията беше подготвена, промяната беше подготвена от най-може би забележителните експерти по конституционно право в България. Те бяха консултирани и всеки текст беше консултиран. Просто това е, понеже познавам част от тези хора, и знам колко активно участваха в тази подготовка. Други експерти обаче много сериозни критики отправиха към така разписаните предложения за промени. И даже нещо, което на мен лично ми направи впечатление. Критиката не се прави само заради критиката. Трябва да има принос в подготовката на този
много важен процес, между другото. Аз лично съм привърженик на още по-дълбоки промени в Конституцията, които са необходими на България, за да излезе от тая пирамида на властта, създадена вече в продължение на почти повече от век. Станаха ли заложници управляващите в момента на Пеевски и ДПС заради желанието да променят Конституцията? И всъщност колко ползотворно е за тях да продължават този процес? Значи, желанието за промяна на Конституцията не е на ППДБ. Те просто подготвят тази промяна. Тази промяна е необходима на България. И ако тези, които критикарстват или сплетничат в сегашния политически момент, не е ясно това, значи те просто не са на мястото си. Защото интересът на България е тази конституция да бъде усъвременена колкото може повече. Аз мисля, че не е достатъчно това, което се прави сега. Но все едно, съдебната система, за да може да се реформира, е необходима тази промяна в конституцията. Не вярвам някой да се опита извън сплетните, някой да се опита да спъне процеса. А какво ще стане след това? Ами, след това може да стане всичко. Може да има избори, може да има избори едновременно с европейските избори, може да има предсрочни избори, може да продължи да управлява правителството. Но аз не мисля, че ГЕРБ СДС ще бъдат склонни да разтурят правителството след коледните и новогодишните празници. Защото просто няма алтернатива. Второ, те са очевидно в зарязваща позиция политическа. Виктор? Сега, аз не съм правист, не съм конституционалист, но ми направи впечатление, че дори изтъкнат конституционалист като професор Михайлова, Екатерина Михайлова, беше доста остра към проекта. Не оспорвам, че имаме нужда от промени в конституцията. И тя е 30 годишна, света се е променил, ние сме се променили, нормално е да искаме промени. Проблемът за мен е хората, през които минава гласуването на тези промени. Защото дори тази конституция да беше написана от перфектния конституционалист, най-добрия възможен, който може да открием, тя ще бъде приета от Делян Пеевски и Бойко Борисов. Всички знаем, че там има едно писане, дописване между второ, трето, четене и така нататък, които са непредсказуеми неща. Това е проблема. А второ, аз не съм сигурен, че ГЕРБ СДС е все още залязваща. Сила напротив, Борисов даде след подавката за 15 декември, даде и следващия хоризонт. Проблема с ротацията в март месец, 6 март. И тогава той дори няма да е виновен. Тогава той може да каже, ми ние не се разбрахме, а вие видяхте, ние искахме да махнем слаби министри. Просто защото, нали, то няма правителство, в което всички да са еднакво силни. А Денков, за разлика от всички предшестващи го министър-председатели, той няма и свободата да поиска оставката на някой, защото той е човек на някого, от него зависят някакви разбирателства, които дори не са публични. Нали? Както Лорер го каза вчера, коалиция без споразумение. То затова теше да е много хубаво най-накрая да го видим това споразумение, което Денков твърди, че е предложил на Борисов, Борисов твърди, че не го е получил, и да го извадят и да го подпишат. И тогава ще е много по-ясно на всички какво се случва. Липсата на такова коалиционно споразумение ли оплита политическите лица в момента в своите обяснения защо ДПС са необходими? Защото за конституционните промени е ясно, че отговорът е простичък и би следвало да е просто разбираем за всеки един от нас като български граждани, мнозинството в парламента, за да се предвижат тези конституционни промени. Обаче, Даниел Лорер го споменахте, и аз търсех точния цитат, защото направи доста гръмко изявление в интервю пред BTV. Гръмко казвам заради реакциите, които последваха. Политиката, казва Лорер, е динамично занятие. Позициите на партиите и техните лидери се променят. В случая на Пеевски, те се променят за добро. Той стана говорител на европейските ценности, както за тяхната партия, така и за цяла България. И нещо повече казва. Позициите, които защитава в момента, са същите, които отстояваме и ние. Това е ролята, която си е избрал и ролята, която неговата партия му е отредила. Той не е говорител на мнозинството на ДПС на личната позиция. Но основното, Пеевски се е променил за добро, той защитава и нашите позиции.
Реакция имаше в Продължаваме промяната Ицо Хазарта, Христо Петров. След днешното си изказване, най-малкото, което дължи моя колега, казва той, Даниел Лорер, на българските граждани е извинение. Не обяснение, а извинение. Лорер се обясни в една последваща позиция. Какво е това? Какво се случва? И ще загуби ли Продължаваме промяната Демократична България като формация от своите избиратели, именно заради тези излезли на повърхността медийни изявления? Аз не отивам толкова далеч. Просто отдавам всичко това на липсата на достатъчно опит в витиеватите, бих казал, прения на българската политика. Да се говори откровено, не защитавам в случая Лорер, но да се говори откровено е много типично за свободните страни. А не да се непрекъснато да ни сервира сплетни, непрекъснато да има дрязги и в крайна сметка да хората се объркват. И най-накрая не отиват да гласуват. Та така за въпроса за избирателите. Те не отидаха да гласуват именно поради всички тези причини в последните избори за местно самоуправление. Подобни неща са вредни за България. Вредни са, защото България има нужда да стъпи на здрава почва. Здрава почва. Един път финансова, с бюджета. Второ, с нравите в политиката. Политиката ни е под всякаква критика. Под всякаква критика. Аз тази сутрин гледах един откъс от избора на шеф на здравната каса. Отново някакви личностни неща се пускат в залата, което не отговаря на българската политика. Аз смятам, че много сериозно трябва да се замислят на това. И дали ще има при ротацията, ще има ротация. И във всички случаи ще има промяна на някои министри. Няма никакво съмнение в това. Защото поема се от ГЕРБ ротацията. Това също не е драма. Това също не е драма. Но ако не започнат да се държат малко по-прилично, не помежду си, а по отношение на своите избиратели, защото тези хора са представители на избирателите, които са ги изпратили в парламента. Аз съм сигурен, че никой от тези избиратели не влиза в подобни разпри в дума си или в общността си. Просто това е обида и към тях. Така че аз не виждам нещо драматично да се случи поне до европейските избори. Европейските избори ще бъдат оня лакмус, който ще покаже как ще се развият нещата във втората половина на едната година. Добре. Съгласен ли си, Виктор, с тази теза? Аз ще започна отново от Даниел Лорер. Първо, той наистина е абсолютно свободен да изкаже мнение. Защото в крайна сметка това е ценното на това да живеем в свободна държава. Всеки може да каже мнението си всичко. Да, ние тук това не е тема обаче. Сега, ние говорим неговата оценка дали Пески се е променил към добро, не съм много сигурен, че е правилно, тъй като мен в момента Пески с поведението си ми напомня на онзи Пески, който 2013 година крещеше от парламентарната трибуна по Цветан Цветанов, сега ще видите кой ще го бъдат зъбките. Аз също много се надявах на сложната коалиция, сложното управление да донесе до някакво нормализиране на диалога. Особено с фигури като академик Денков и Мария Габриел, които са възпитани хора. Нали? Те не са истериците, които тропат по масата, крещат, не говорят неправилно, говорят правилен език. За съжаление, все повече... Господин Агов се смее за правилния език, но и това е необходимо да чуваме, да имаме българската политика. Отбелязваме... И вече го отбелязваме, да. Защото очевидно е дефицит. Той наистина... не знам дали вие... Сега аз като вестникар повече ми се случва, но когато четеш един цитат от Кирил Петков, от Бойко Борисов, от Делян Пеевски, цитат, и седиш и казваш, ама какво иска да каже той? Нали, то няма свързана мисъл. Не знаеш къде да му... редактора. Не знаеш къде да му постави запетайките дори. И това показва класа в крайна сметка.
Да знаеш как се слагат запетайките и да знаеш пълния член показва класата и възпитанието. Това са членовете неспасяемо. Но ние в момента имаме диалог, който се води на висок тон между Кирил Петков, Делян Пеевски, Бойко Борисов се включи, изключи, включи, изключи. Това не е политически диалог. Mm-hmm. Нормално е в тази ситуация да има аз ще направя компромис с едно, ти ще направи с друго. Но тези неща се казват на спокоен тон. Добре, господа, на финал сме на нашия разговор. Прогнозата на господин Агов е, че до ротацията ще стигнем. Ще има вероятно смяна на министри. Такава е и заявката на ГЕРБ, между другото, да се прави анализ. Едва ли ще е изненадващо за някого, ако се случат тези промени. Какво мислиш ти обаче по отношение на ротацията? Възможно ли е пък да не стигнем до ротацията и нещо е така рязко в момента да се намираме в затишие пред буря? Винаги е възможно да... Това не е затишие в момента. Винаги е възможно да се появи случайно събитие, което да разтури нещата до край. Но аз даже си мисля, въпреки публичните тестове, които почнаха за събиране на европейските с извънредни парламентарни избори, все още си мисля, че това правителство има потенциал да изкара това правителство. То няма да е това правителство, защото ще сменят премиери и ще се ротират. Така нататък, но има потенциал формата, да изкара този формат, да. 4 години. Има потенциал? Мисля, че да. И аз съм съгласен с това. А и държавата има нужда от правителство с пълен мандат. След тези 3 турбулентни години, наистина имаме нужда известно време да не се вълнуваме, как се казва, новия премиер. Финални думи от вас, господин Агов. Има и още един фактор, който пропускаме обикновено. Защото гледаме общо взето така, около себе си, това, което се нарича международно положение. Две войни. Не оставаш без правителство при положение, че и двете войни са близо до теб, а на едната ти граница един я подкрепа една от страните във войните и то не е правилната. Благодаря ви, господа, за този разговор, за този анализ. Очакваме ви отново. Отиваме сега към една бърза реклама и ще погледнем към протеста на животновъдите. След това ще се върнем и към коларите. Уважаеми зрители, Росен Костурков от Продължаваме промяната, Демократична България. Очаквайте разговор с него след минути.